Здрасти на всички! Първи ден от експеримента за култивиране на дива пичурка, полска пичурка. Това ще бъде нашето питънце. Един слой с сяно. Така. Ще го полием много хубаво с вода. Така. Ще оставя телефона тук. Първа стъпка. Правим си едно петно с сяно. Поливаме го много добре. Това не е първия пласт. Така, една от най-важните стъпки, която трябва да направим е: отиваме, събираме си дива пичурка, по-възрастна, смесваме я с вода и я блендираме. И това става нашия мицел, нашата смес за зараза на тази почва, която ще я заразим. Така, вземаме и наливаме така навсякъде. Където е петното ни. На първия пласт слагаме. Сега втори пласт с сено. Ето го. Още сяно. Втори пласт. Ето вижда се. Това ни е тук блендираната пичурка с водата. Втори пласт с сяно слагаме. Отгоре. И пак поливаме обилно с вода. Така. Вземаме си вода и поливаме много хубаво. И втория пласт. Върху втория пласт пак ще сложим от мицелчето, от сместа, която сме си направили. Така. И пак от нашата смес отгоре. Слагаме трети пласт с сяно. И пак поливаме обилно. Даже тук в каничката от блендера има още от сместа и ние ще я сложим. Трябва много вода да сложим. Водата е много важна. Още една кофа даже ще сипя. И така, приятели, показах ви
как ще си направим едно петно. Това е първи епизод от експеримента. Ще въдържа в течение втори епизод за култивиране на печурка в домашни условия. Правя едно кратко обобщение. Първа стъпка. Намираме си полска печурка от гората, от поляните. Вземаме по-възрастна печурка. В един блендер с вода смиламе го, става една гъбена каша. Трябва да имаме сяно. Един слой сяно, вода. Поливаме с гъбената каша. Отгоре още един слой сяно. Пак с гъбената каша и вода. Много вода. И поливаме петното с много вода. Да може да има гъбата откъде да се храни. Много е важно вода и сяното. Това ще е нашето петно. Благодаря ви за гледанията. Лайк и субскрайб за още повече видеа. Ще въдържа в течение за част втора дали ще имаме печурки.